Така ли стане работа, бил съм каруцар? Путко! Че си путка, че си курва, че си мастия, че си кучка. Долна мръста проститутка. Че си една малка шибана долна путка. Че си една курвичка мръсна. Че си една проститутчица бивша. Да ми идеш кура, да ми лапаш кура, да ми идеш спермата, да се сточа в устата и между циците и в дупито да се сточа най-вече. И отгоре върху циците така и после да се размажеш с цицките така, нянките, джибелите, циците така да ги, циците там да си разклачиш. Да ти еба майката, курва мръсна, мастия, курва мръсна, мастия. Да те сточа на клитора мършо, изяш ми супола, да ти пръдна в устата и ти свъркат всичките зъби. Яш ми кура да ти еба майката, путка мръсна, курва мръсна, кучко, путко, мръстутко, ти еба майката. Яш ми кура, гъта и спермата! Да ти го тира малко до тесто путя. Че дижа путката е така. Майка ти да еба мръсна курва, космясала. Да ти еба майката. Каруцар ли? Не съм каруцар, само съм рицар. Курво, да ми дугаш. Яш ми кура, да ми правиш свирки, бузми. Чули, да ти го туря между краката. Ще го бутам анално, газа ще го кара, вари. Да теба майката, тъпа кранта, теба. Тъпа путка заспала кранта, шибана долна простутка. Се намака тъпа простутчица, бивша долна кучка. Долнополна кучка, мръсна кранта, мръсна крава, долна се режи лайна. Сок дрисак. Или просок. Или тук пиеш пунш и после дрискаш като... Какъв замаз ли бе, тапако? Не съм циганин, спокойно. Турчин съм, брат. Наричат ма Фарс. Фарс. Че го туря в газа. Ще изнасиля кучко, ще направя моята любима кучка. Виж какви имам. Искаш ли ги фаниш? Не искаш ли аз стоите да фана? Тогава да видиш така как ги разкъсвам като зя. Майка ти дева, ще се сточа на циците. Майка ти дева. Алкохол. От това пълво няма и после да наебеш някаква в тесното мазно путе и в газа. Кой искаш пълво от това? Да пушиш трева, да чукаш на някаката путка и да се пише алкохола е тук, така както правя аз. Защото съм напих вече, тук се напуших и пак прикалих с алкохола и в петър. Като каза Боян. Боян, познаваш ли Боян? Както и да е. Както и да е, скъпа, ари на здраве. Ще лежи на тебе путка така. Цялата путка ще го олиля, ще направи много хубаво удоволствие, спокойно бъде. Знам как да преразположа аз една мацка, знам. Много добре. И до пенцето ще лежи, цици. Всичко, какво кажеш ще ти олижа, бебче. Стига да си момиченце, стига да си мацка. Ако си мъжко пак няма, че просто ще отуря в газа. Шигом са, това беше шига. Обаче ако си момиче, наистина за путито ще лижа. Много яко ще лижа. Няма такива отговори, няма, не искам, няма, не дейма. Путко, щом те искам, ставам злодей, ма. Аре, отваряй си путката, ще еба майката масио. Бил съм спинозен, къде знае съм спинозен, аз не съм спал с момиче. Опа, мадафака. Карай сега, това времето сега, няма значение. Няма как да фаните си, защото съм, с ръката съм се правил така, нали разбираш, съм удоволявал съм с ръката. Разбираш ли, не съм гъчил в путки. Базикам се. Откъде да имам такова нещо, брат? Какви са ти екстри? Не виждаш ли тук на свеж? Паля си свеж, брат. Разбираш, нямам ток, брат. Ти приказва телевизор, бе. Свеж тук свети. Няма такова нещо, брат. По телевизор изобщо нямам къщи. Не телевизор, нищо нямам, брат. Нищо. Тук на свеж светя сега, виж, малко така светя, може да се видим. Колко да не така, нали. Но както и да е, луд съм, брат. Искам да ти кажа, луд съм. Бил съм боляро, нали знаеш, лунцата сложиха ме смесъл на риза, после да разкъсам на парчета, брат.
И изпих всичките хапчета като Еминем за лужите и още повече полудях. И от тогава вече не съм на связ. Да го духаш педерас, да видиш кура майка ти дева. Ти знаеш ли кой съм аз, момче? Я ме виж добре, бе, покемайни. Аз съм Стифла от американски пай. Мога да изчукам всичките. Мога 12 путки да изчукам за деня. Който ни вярва да му пробва. Явате ми 12 момичета, не? Като почне една по една и за един ден ще му мина 12 момичета. 12 тека ще направиш за един ден. Който ни вярва да дойде. Ще ви каже адреса и телефонен с номер. Обаче иска момичета да дойдат. Почвам ги една по една. Ред еба, свършвам. Почувам едно-две си там някъде около 2-3 минути, пак почвам другата, така, докато ти свършат да направят 12 тека. Който иска номерации, да дойде при мен, аз ще ги оправя. Ще го оправя. Ще останете доволни, аз съм като джиго. Да, който аз съм на повикване. Като ме повикат и почвам да чукам, като плащат ми пари, почвам да еба. Да, като стомана съм. Щом става за секс, въпрос, като стомана съм. Гъча с пълна мощност вътре в дупката. Гъча в тази дупка, пляс. Ма искаме така да плёска да се чува. Че той гайда сигурно се отпреди. Разбираш, искам в дупката така по-честно да те го нахакам. Е така, но ще точи толкова тесничко така. Ще стиска моя кур, така ще стиска. Ще накарам да стискаш наносите си мускулчета, да може да направиш по-голям кеф на главичката на кура ми, като ти обутам. Да така, по-тесничко ще отзади, като ти обутна. Малко вазелин ще вземе или лубрикант. И работа стане, бейби. Няма да пукна, ще чукам, даже ще засиля. Свирки ще ми правиш, ма искам да лапаш така, първо почнеш лекичко така, по-бавничко така, после по-нежничко така, главичката да ga лапаш. С малко повече плюнка, да може да е по-лигаво така, разбираш ли, да може да ми става по-голям кеф на кура. После като ми правиш свирки вече, като е хубаво наслайфан кура ми. Мажем ти дупите с вазелин и с нещо друго и ти бутам анално. Чат, даже и да те боли да викаш и гъча с пълна мощност, защото ще ми става на кура голям кеф. Много хубаво удоволствие ще ми става на кура. Ти ще викаш от болка, аз ще гъча с пълна мощност, защото направо ще умирам от кеф. И ще ти пръсва тесното дупе. После няма може да седнеш на газа, със сигурно не знам колко време. Ма това мене не ме засяга. Нали аз съм се направил кефа. Път ти си наебаната, това боли на кура. Така че бебче ще лежа и дупите. И янощето ще оближа така. Путката ще лежа, съсите ще лежа всичко, което ми кажеш. И дупите ще оближа, това не е проблем. Ще оближа обаче, после ще трябва да пуснеш, нали знаеш? Трябва да ти го напляскам. Ако се къстросаш краката така, бедрата, пак ще ухакна. Между брадата ще го трикаме. Ай, на здраве, брат! Щом така казваш, аз мога да ти кажа, че съм спил келце ракика. И това ми е келце ракика, това ми е вече почти така има някъде около 100 грама. Кило и 100 грама. След това ми е 100 грама. Това вече не е 100 грама, някъде около 50. Така че мога да спия някъде около 1 кило и 500 грама, колкото и да е. 2 кила вече, в крайен случай, мога да ме вземат вече в пирогов, ако спия. Ама ес, не здраве, брат, чая да спина и безалкохолното, аз не мога така без разредител, брат. Пия ракия с разредител, така и мезерта си, имам всичко взимам, брат, пикам си, хапвам си и ме нареждам много яко, какво да справя? Забавлявам се, нали знаеш, кефа се. Пустиш, може да ти го тъя в дупето, ако не пустиш, няма да е зле. Така. Ай на здраве, като много пиеш. Ма ти пиеш някакви ментета, брат. Аз мога да пия всичко. Ясно ли е? Какъв пияца ти е, майка ти дееба, просто дееба. Аз съм тук на едно килце и 100 грама ракия, той ще го прекара, че може да пие. Ко може да пиеш? Ще изпиеш 70 грама водка и ще се попикаеш етка. Не бе така, вземеш да повършаш върху кецовите си, майка ти дееба, загубена дееба. Разбираш ли, брат? И това не можеш, и за никак хур не става. Който иска да дойде да се вари за пиене с мене, аре. Така е, не е голяма пълба, обаче тази вечер се пикам и сега имаме тук е трива. Ще изпуша яката трива, па бе се ебетя в газа. Дето така кура ми седи в гащче. Давай висят ети, висят брат. Кой да ги прави?
Висят. Висят да сахна, да сахна. Значи, комедии големи правя. Значи, шоу без мен никъде не става, нали знаеш? Който се умори, се умори. Аз съм си шоумен по природа. Значи, весели гашиче. И той кура ми виси от гашиче, ма какво да го прави? Като го дигна после, трябва да плескам нещо, мазно така. Защото на сухо веке, това не ми е интересно на сухо. Искам нещо мазно така, по-тесно. Дай по-тесно, неща някаква гайда разширена. Дед като гъча да не може да я осте. Искам да е тесно така, да ми стиска кура с путката на мускулите или с мускулите на анусчето си, да ми стиска кура така. Да усещам как пулсира анусчето таки пля, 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 пля. Ти знаеш ли, че аз съм Джими, бе, момче? Свършвам за 5 минути, бе. Ко казваш, путка майна? Аз съм бил детствен. Опа, извиняй, че уригнах. Дресня. Не съм детствен. Ти като не си мъж и не можеш да си дигнеш кура, това не е мой проблем, моето момче. Аз кура се го дигам денонощно, аз ако ти кажа, искаш да ти кажа моят рекорд на чеки колко е? 18 тека съм свършил за целия ден. Разбираш ли? На 12 тек вече нямам сперма. Само изгледа големия кет. До 18 тека съм свършил, разбираш ли моето момче? Кому става да наеба 12 момичета? Ще ги спукам, ще ги пръсна и не съм детствен. И няма да си ляга. Още къде ще пия алкохол и ще пера чеките. Така че не приказай. Че като ти можеш да дигнеш кура, не можеш да я беш. Чико да я беш сигурно един-два пъти, че един път няма можеш. Си някакъв убитак. Бедресня, ти знаеш, че като вземат тестостерон на ампули или на хапове за мускулна маса, откачам бе, човек. Стероиди взел ми откачам бе. Толкова много ми се дига кура, че не мога да спра. Поцален ми на дървен кура, разбираш ли? Взел ми тестостерон или стероиди някакви, разбираш, че ми се увеличава сексуалната функция. Как да ти кажа? Толкова много ми се ръчка, че мога да мина едно момиче и не знам. Мога да се стигне до 13 тека и нагоре. За чеки съм стигал, като взимал съм стероиди до 20. До 18. А на живо коеба момиче сигурно ще стигна до 12 тека. 100% съм сигурен. 100%, защото толкова ръчкам, само да видя момиче, когато взимам стероиди, само като видя така момиче ли са. Разбираш ли, без да го докосвам, без да го галя, а вечерно време в леглото не мога да се заспа, защото постоянно на гърна. Разбираш ли, това като взимаш стероиди направо, изтрещаваш толкова са дърви, толкова искаш да ръчкаш, че направо сексуалната функция ще се увеличава, брато. Сигурно нямаше да скочат от мене, защото с пъзливци само много дрънчат. Така че не се безпокойте, другия път ще нося пътлака. Така че не се притеснявайте, нали. От куките не си нося пътлака всеки ден в мене, защото, нали, ако ме засекат някъде куките, ще ме преджобят и ще ме намерят пътлака в мене, нали. После ще се чудя какво да правя, нали. Ще ми искат обяснение, сега къде го имаш, разрешително ли имаш, това ли имаш, онова ли имаш, да ги еба путката майна. Но ако разбараме така още една вечер на бензостанцията или там къде, ще го разстрелям без да ми окото. Чувате ли? Без да ми окото. Пускам един куршум, той пълнител съдържа доста куршум, не. Обаче те стигнат за вас. Моят пистолет е боен, ако е светна. Не е газов като вашите, смешните, детските. Пуска кръвчица, как да бе светна? Като влезе куршумчето в тебе, пуска кръвчица и тече кръв. Не да зашеметява. Това ще ти кажа, да? Така че не съм хамстър. Не бой се, другия път ще снося патлака в джобчето и като ми дойдат 10-12 човека, ще го направя така. Тъй, горе ръцете под кимани и почвам да стрелям на посоки без да ми окото. Кощете умирате, кощете живеете. Бал съм във майката. Коще да имам отгоре град, трепела, бал съм във майката. Макар че не обичам да трепя нищо. Обаче, щом се ебавате с мене, боли ме кура. Пускаме по един куршум, кощете оживяйте, кощете умряйте. Бал съм във майката, боли ме кура за вас. Разбираш, другия път няма да бъде така. Доведохте ми 10 човека, а аз утре вземам пистолета, кощете мяче 120. Ще ма нас... Това са легенди, бе, простак. Не е вярно. Като взимаш стероиди, повече се дига, особено като правиш цикъли, умник. След като ги спреш вече, ако имаш някакъв проблем, то ще е около някъде 15 дена, да не можеш нещо, нали,
Демек да хубаво, да ерекцията ти да не е напълно надъргана. Мисъл, да умеква по време на чука. Разбираш ли, брат? След като го спреш и той е някъде около 10-15 дена след това се оправя и пак ти се връща сексуалното желание и функция. Си смешен, нищо не разбираш с теории и дигане. Ако ще прекараш по време на зоб, като правиш цикъли, може да качиш, едно момиче може да го пръсиш от чука. Ако ще им прекараш? След спирането вече на стричето, ако си прекалил да си направил не един цикъл, ако си направил 7-8 цикъла, да искаш да станеш голямо животно вече, и черните дроб ще иди, и курът ще иди, и всичко ще иди. Ама аз не съм толкова бавно развежда да направя 7-8 цикъла, само да имам мускули, после да не мога да ева. Аз си правя по едно 2 цикълчета така. Така че не им приказва, не ви дава нова къл, нищо не знаеш. Няма да спря да дърви, спокойно. И метанса ще взема сега, и всичко ще се взема и пак ще дърви, повече се дърви. Си бяка в любопрем, брат, сериозно. Вземи прочечи малко. Сериозно. По време на когато правиш цикъл, с теорит, повече се дърга кура. Увеличава се сексуалното желание. След спирането вече може да кажем 10-15 дена, нещо може така да имаш проблеми с ерекцията, обаче след това пак си възвършиш функцията. Така че не ми говори безсня. Умлявам. Бил ми голям разбирач, духа е безмил. Да, най-вече за тях. Момичета са долни курви, майка им да еба. Колко момичета ми разбиха сърцето. Като им кажеш, обичам те, влюбен съм в тебе. Така, иначе не мога без тебе. Не, махай се тука. Не искам, ма така. А пък за ебане са готови. Значи курвенска работа. Значи само ебан да оправя момичета. Само ебан и то в газа. Да може да пишите повече и да може да ревете повече. Това оправя. Когато се държа с мил с някаква матка, когато се влюбя из наистина и признае чувства си, ма така, ма име почва вече да го върта, да ти еба майката курва, кой искаш? Па ходи с най-долните циганета мръсни, отвратителни, противни свини, грозни. Па с мен не иска. Нали, чука с долопрони кучи синове, с мен не иска. Чакай да путка мръсна, аз ти казвам, че те обичам, ти казвам, не искам да те чукам. И тя не искам така. Ами къде искаш добре си пъта, ще чукам тогава. Така че какво да кажа путки май? По-добре не се влюбвай и се прави на луд. Прави се, че иска да ебеш. Прави се на ебач, че това е по-добре. Както казват, по-добре са фарли от нос, отколкото да се влюбваш. Чукай ги, това е. Курвите сам това ги оправят. Чука не искат ебане, газа. И путката. Това е. Когато си разкриеш чувството на путката, тя се подиграва с тебе и се ебава с тебе и да отхвърля. Когато да не беш и крещи от кеф и от болка, тогава те лъжава. Това е моето мнение. Много добре съм се държал, обаче с мен никой не се държа добре, и затова сега съм ебач като сцифър и ще изпукам от ебане. Няма вече романтичното момче, умря, погребал го. Сега има перверзик и ебач. Това съм аз, сцифър, джим. Иска да знаеш, че не мога да дигна с 20, бе. Аре, питай моите приятели да тренирам сега дали не мога да дигна 50 кг. Дресня умряла, ще кажа всички. Правил съм бицепс с 70 кг до 7 дигания, до 8. Може да не ги изпълнявам правилно 80 кг, че един път няма може да направиш и тъй за бицепс. Един път няма може да направиш, и тъй. Да го бутиш така догоре. Разбираш ли, маймуна мръсна? Това аз ги бутам 7-8 пъти. С заплащане, ма ти с заплащане няма можеш. Защото си някакъв мишкар, разбираш ли? Път 50 кг съм си играл, разбираш ли? На една клипче, де съм се снимал, имам се причина, може нещо да се такава било. Дето може, аз не съм се хранил добре, не съм взимал нищо, може би не съм бил във форма. Затова не съм ги дигнал добре, като трябва съм се заклащал. Палячо, айде ти написа и на другия ден стани и ми дигни 50 кг 10-12 пъти. Че можеш ама тръц, сок от дресок, тръц, че с 20 кг да ли правиш бе, дреснявам реала. Кой ще им прекараш, аз съм в рекордите бе, до 70 кг бицепс. Аз съм човека с най-много, който може да прави бицепс бе, дресня. Точно за бицепс никой не може да мине. Може да заплащане, ама ще въизям бе, мърши. Чуваш ли, единствено трябва да е някакъв
културист вече да може да умине. Не някакви дечица, мърши долни да ми казват, че не може да се надигам и това. Ако е някакъв така по-треньор, че някакъв дет държи фитнес залка, може да умине. Не можеш да умине, нали? Защото е тренирал повече годинки от мен. Затова е взимал зобче. Победа 30 умрели, по никакъв случай не може да минете. Ти с 50 кг ето ще се напикаеш за бицепс. Така че с 50 кг мога да дигна 20 пъти за бицепс. Дресня умряла, когато съм във форма. Когато съм се хранил добре, когато съм се... Добре. Чухта. Чухта, беби. Чухта. Окей. Мерси ти за комплимента. Мерси, бебче, за комплимента, да. Знам, че съм много хубав. Няма смисъл да ме оказваш. Всички така казват, че съм много хубав. Да. Всички искат да се чукат с мене, да. Защото ги чукам много яко, после казват, после ме търсят, нали. Никога путка не се оплака от мене, когато ги чукам, после ме търсят, че не аз тя. И като много яко е беше, много пъти свърши с мене, никой не може да го направи това. Моя мъж вика, май бе 2 пъти, не може повече на деня. Пъти май беше 120 пъти на деня. Какво направи, че съм машина за ебане? Чукам, брат. Надарен съм, чукам. На здраве. Аз не съм за брак, че не обичам да чета и така нататък. Обичам да еба. Обичам да обутам в тесни газенца, да си прави кефа на кура и обичам да се живея. Разбираш ли? Не обичам да чета книги, миги. Това са зубрачи смотани с очилца. Не виждаш да нося такива очилца с диоптър, ми нося слънчеви очила. Така че не съм зубрач. Не съм на 20 години, ами на 22 путка майнен, да има прави по-млад. Аз съм си по-машкар. Но прави, че съм някой лапе. Аз съм на 22 години машкар. Като тиранозавър Рекс. Чукам наред. Знаеш ли кой е най-големият динозавър, бе? Помяри. Аре като сте толкова умни всички бокуци, има мислите за малумен или логофрен. Аре кажете ми, кой е най-големият динозавър, бе? Малумници. Аре, много ли сте учени? Искам да ми отговорите и да ми пишете. Кой е най-големият динозавър по размери? Кажете име. Бокуци смотани. Много ли знаете? Много ли сте учени? Много ли сте зубър? Аре, искам да ми кажете кой е най-големият динозавър, който съществува. Не е тиранозавър, 100%. От сега ви казвам. Не е спинозавър. Аз го знам кой, ама няма да го кажа. Искам вие да ми кажете, нали си много умни. Аре, да го видя. Тапаци смотани. Аре, чакам отговор, малумци. Нали много сте умни, зубари. Аре да го видим. Кажете кой е най-големият динозавър. Пишете ми, ако искате ми отговорите. Аре, много ли сте умни, аре, чакам отговор. Аре, като сте толкова умни и учени, аре. Искам да кажа, че кой е най-големият динозавър, който съществува. Балъци смотани. Брат, ти болен ли си, така като ме гледаш, че приличам на зубър? Така, ако искате се ебавайте с мен, ако искате да се поиграете, знам, че нямам фенки, никакви фенове. Но както и да е. Няма значение това сега. Въпросът е, че не ми отговорите пак на моя въпрос. Аз да отговарям, вие ми отговаряте сега. Къде ga дават така? Искам да отговорите кой е най-големият динозавър, който съществува. Аре, нали сте много умни? Аре, или нещо пак заглътнах. Искам да ми отговорите кой е най-големият динозавър. Между другото, аз съм луд фен на динозаврите. Нали? Всички динозаври, няма динозавър, който не го знам. Нали? Ама вие не ги знаете. И съм сигурен, че не може да ми отговорите на въпрос. Кой е най-големият динозавър, който съществува на планетата? Когато е нямало хора, нищо е нямало. Ай, чакам. Сега това за фенките, феновете знаят, че са ме лъжите, какъв представлявате нарочно да се ебавате с мен, ама аз не съм ерата релефа, не съм някой любопрем. Разбираш, аз съм откачено копеле. И мога ти кажа, че знам, че не си ми фенка, нито фенки. Разбираш, че искаш да се ебаваш с мен, ама както и да е. Аз въпитам сега, като човек, кой е най-големият динозавър? Нали сте много умни? Но мислите мен за просто копеле. Айде да видим вие колко сте умни, отговорете ми. Кой е бил най-големият динозавър, който съществува в този свят, когато хората не са съществували? 100% не е тиранозавър, 100% не е спинозавър. Айде искам да отговорите. Айде да ни подсказвам, че вече направо трябва да го изкажа, направо в устата ми вече трябва да го изкажа, направо не мога обаче.
Умници, зубари, къде сте там? Не знам. Много сте учени, пък не знаете кой е най-големият динозавър, който е съществувал на планетата. А? Аре, искам да ми кажете, чакам отговора си. И това за фенките улича, ма както и да е. Няма значение, не да ми. Кой е най-големият динозавър? А толкова сте кухелейки просто задръстени купалтаци. На всичките ли го знам? Казах кой е най-големият динозавър в целия свят. Нали, аз съм тъпе, а вие сте умни. Али като сте толкова умни, искам да говоря. А? Кой е най-големият динозавър, бе? Ама умници си смотани. Ай, чакам. Отговор. Нали сте умни, нали аз съм тъпия, нали аз съм любопрена. А вие сте учените. Па не знаете кой е най-големият динозавър. А? Умните хора трябва да знаят всичко от това. Няма нещо да не знаят, нали? Нали аз съм тъпия. Ма като гледам тъпия сте се ве, защото не знаете... Хайде, чакам отговора си. Тук има и. Защо не ми кажеш, че кой е най-големият динозавър, който съществува на Земята? Аре? Груба грешка, брато. Не е това. Прочети малко в Google, че или книги, нали ми кажете, че аз да чета книги, нали? Нали аз не съм учен, нали аз съм селяка, простака, глупака, така нататък, че селендъра. Обаче то се вижда. Щом не знаете най-простото нещо, човек. Кой не е бил най-големият динозавър? Това е супер елементарно и просто нещо. И това не може да отговорите на това, но лапе ще го знае. Може би не сте се заинтересували от това, но както и да е. Има хора, които се занимават с това, нали, с динозаври, с археология. Да няма как да ви дойде в тъпите мозъци. Както и да е, не е този динозавър, е да кажа сигурно измислен. Даже съм чувал за такъв археозавър. Там какво го наричаш арчензавър. Няма такъв динозавър, брат. Искаш да ти кажа всички динозаври ги знам на Изус, мой човек. Пак не чух точно отговор, то сте малумници, айде. Много се кефе, че съм по-умен от вас. Не може да ми изборите на кой е най-големият динозавър. Превъзхождам във пак. Ще съм повече от вас.